Здравейте! Аз съм Лили Кафеджиева, а вие сте с дългоочакваната коледна томбола на Networks. Днес ще зарадваме над 100 души с страхотни награди, сред които смарт-часовници, таблети, слушалки, смартфони и много други. А най-големите късметли от вас ще спечелят страхотни 50-инчови телевизори и PlayStation 5. Както знаете, Networks е най-големият телекомуникационен оператор в Северна България и с опита си над 20 години на пазара ви предоставя най-добрите и качествени услуги за вас и вашето семейство. Всичко това е благодарение на вас, скъпи клиенти, и именно заради това няма как да не ви зарадваме с куп страхотни награди. За участие в томбулата са се регистрирали над 15 000 души, но преди да преминем към вълнуващата част, предлагам да си припомним условията. Трябва да сте предплатили таксата си за месец февруари за интернет или телевизия или да сте наши нови клиенти, заявили услуга през периода на томбулата. В случай, че вече сте наши клиенти, ползващи единична услуга, но през последният месец се заявили втора услуга, също участвате в играта. И така, уважаеми зрители, започваме тегленето на първите награди, които са 5 външни хард диска и 5 външни батерии. Готови ли сте? Първият късметлия е Христо Данчев. Втората външна батерия отива при Милчо Радушев. Третата награда е за Свилен Досев. Честито! Останалите печеливши могат да видят имената си на сайта ни networks.bg или онлайн директ. Продължаваме тегленето на 5 гейминг комплекта. Първият късметлия е Ралица Джерманова. Честито! Вторият гейминг комплект ще бъде за Маргарита Тодорова. И третият отива при Величка Бухова. Четвъртата награда, готови ли сте? Тя е за Светослав Иванов. И петият гейминг комплект отива при Евгений Борисов. Честито! Продължаваме тегленето на 15 броя флаш памети. Първата награда е за Живка Николова. Вторият късметлия е Иванка Иванова. Третата отива при Северин Йорданов. Останалите печеливши могат да видят имената си на сайта ни networks.bg или онлайн директ. А сега имам за подаряване 5 броя безжични мишки. Започваме! Първият печеливш е Фатих Туран. Втората безжична мишка е за Нюгюн Ибрямова. Третата отива при Илиян Събев. Четвъртата е за Николай Крумов. И петата безжична мишка отива при Гичка Иванова. Честито! Продължаваме с изненадите. 5 от вас ще спечелят телефони Realme 8. Започваме тегленето. Първият телефон отива при Андриан Георгиев. Втората награда е за Мейлин Акиф. Третият късметлия е Юлиан Юлианов. Четвъртият е Станислав Станчев. И петият телефон е за Джансел Мехдали. А сега теглим безплатен месец за 10 наши лоялни потребители. Започваме. Първият печеливш е Мариела Кралева. Вторият безплатен месец е за Рачо Радев. Третият потребител, който няма да плаща един месец, е Снежанка Маджарова. Останалите печеливши можете да видите на сайта ни networks.bg или онлайн директ. А сега теглим трима наши потребители, които ще се възползват от безплатен абонамент за 6 месеца и един потребител, който ще има безплатен абонамент за цели 12 месеца.
Първият печеливш е Николай Андреев. Честито! Вторият, който получава безплатен 6-месечен абонамент, е Румяна Миланова. И третият късметлия е Пламен Желев. Сега теглим и едногодишният безплатен абонамент. Той отива при Павлин Петров. Честито! Продължаваме с изненадите. Сега петима от вас ще спечелят безжични рутери. Започваме. Първият е Юсмен Мехмедов. Вторият безжичен рутер отива при Стилян Лоринков. Третият късметлия е Мердин Алиев. Четвъртият рутер отива при Цветелин Павлов. И внимание, петият рутер ще бъде за Михаела Митева. Уважаеми зрители, продължаваме с все по-страхотни награди, така че останете с нас. Сега теглим 10 броя смарт часовника. Започваме. Първият часовник отива при Димитър Лазаров. Втората награда е за Живко Душиновски. Часовник номер 3 ще бъде за Катерина Борисова. И четвъртият е за Пенка Златарова. Петата награда отива при Галина Петрова. Шести брой смарт часовник е за Пламен Георгиев. И седмият е за Тодор Михайлов. Часовник номер 8 отива при Стоил Кондов. Деветият е Силвена Йорданова. И десетата награда е за Георги Енчев. Честито на всички печеливши! Продължаваме тегленето на 5 броя видеорегистратори. Първият късметлия е Мирослава Костадинова. Вторият видеорегистратор отива при Калин Петков. Третата награда е за Николай Петков. Четвъртият късметлия е Жана Цветкова. И петият последен видеорегистратор отива при Иванка Кьоринг. Честито! Продължаваме тегленето на наградите с 5 броя таблети Huawei MediaPad. Първият таблет отива при Милчо Милчев. Втората награда е за Данаил Петров. Третият късметлия е Маргарита Черкезова. И четвъртата е за Николай Костадинов. Петият последен таблет ще бъде за Минко Семерджиев. А сега 5 от вас ще спечелят смарт колона Xiaomi. Започваме. Първият е Тодор Тодоров. Втората смарт колона отива при Павлина Братанова. Третата награда е за Валентин Аспарухов. Четвъртият късметлия е, внимание, Колю Стоянов. И петата награда ще бъде за Емил Филипов. Продължаваме с практичните награди. Сега петима от вас ще спечелят пречистватели за въздух. Започваме тегленето. Първият пречиствател за въздух отива при Даниел Лазаров. Втората награда е за Георги Овчаров. Третият късметлия е Ерджан Нязиев. Четвъртата отива при Юлиана Колева. И петият пречиствател за въздух ще бъде за Гергана Мицова. Честито на всички печеливши!
И сега за меломаните теглим 5 броя слушалки Philips. Първите слушалки отиват при Фатме Нуриева. Втората награда е за Русица Джеймс. Третият късметлия е Невена Петрова. Четвъртите слушалки ще бъдат за Емилия Младенова. И петата награда отива при Ивайло Недялко. А сега имам за подаряване 5 броя смарт телевизори 43 инча, които идват точно на време за топлите вечери, прекарани у дома с семейството. Започваме тегленето. Първият късметлия е Делян Иванов. Вторият телевизор отива при Бедриш Мехмедова. Третата награда е за Димитър Комитов. Четвъртият телевизор ще бъде за Пламен Петков. И петата награда е за Ивелина Василева. Честито на всички печеливши! А сега теглим още трима късметлии, които ще спечелят 50-инчов телевизор Philips. Първият късметлия е Меглена Христова. Вторият 50-инчов телевизор отива при Петрана Русева. И третият е за, внимание, Петко Петков. И на финала остана да дам един брой PlayStation 5 за най-запалените фенове. Внимание! PlayStation-а отива при Румен Стоянов. Честито! И така, уважаеми зрители, надявам се, че съм зарадвала доволните клиенти на Networks. Имената на всички печеливши можете да видите на сайта ни networks.bg, онлайн директ или на Facebook страницата ни Networks България. Бъдете здрави! Networks България и телевизия TVN ви пожелават една много успешна година. Благодарим ви, че сте с нас!